Азор, той не искам да си играе с них, майта. Той и Джонатан е същия. Да. Да. Сега ще го, ако не искаш, ще го смачка долу. Какво вика? Какво? No, te саците! Георги, добре ли си? Линейка? Да, чекаме. Той го сгъна на ерма, кой повече? 1, 2, 3. What do you have to do? Put his back on him? What is the point? Put his Георги, гащите се скъсаха, Георги. Не сме в категория. Не сме в категория. 90-60. Ами те и стояни.